Това ден продължава. Станислав Балабанов от Има такъв народ е пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Балабанов. Добър ден. Ще започна, може би, изненадващо за вас до някаква степен разговора, а може би пък не. Готови ли сте за предсрочни парламентарни избори? Разбира се, че сме готови. Това ще бъде най-оздравителното нещо и най-демократичното нещо за цялото ни общество, защото нали разбрахте какво се случи преди малко? Как ми изглежда Делян Пеевски, който пред всички вас подели, че Христо Иванов е стоял в скута му, пиейки мазно кафе, договаряйки промените с кого? С Делян Пеевски. За кое? За Конституцията. Как ви изглежда? Това е малко риторичен въпрос към вас. В една развита европейска държава, как наричат мъж, когато сяда в скута на друг мъж? И въобще, до кога ще подозирам, че да подозирам, такъв... Господин Балабанов, с усмивка ви отговарям, че подозирам, че е всичко образно казано. Да не стигаме до някакви такива детайли и буквализми. Познавайки Христо Иванов, не знам доколко образно казано, защото той е готов на всякакви лупинги, само и само да бъде във властта. Това е унизително, наистина. И днес лъсна унизителната картинка, която е събрала в едно... несъвместими неща. ГЕРБ с ДПС, с Христо Иванов, с Продължаваме промяната. Този цирк, това отвратително управление трябва да приключи по най-бързия начин. И разбира се, изходът е нормални и демократични избори, където съм сигурен, че обществото ще излезе и ще накаже Кирил Петков, Асен Василев и Христо Иванов. Сега, да ви попитам, виждате ли наистина ветрове, които духат натам. Избори 2-1. Както и Борисов на няколко пъти скръцна с зъби и категорично им казаха вчера не на меморандума на Продължаваме промяната Демократична България. Вижте, в момента цари пазарлък в сглобката по отношение на това как ще разделят порциите в държавата. Този, ще цитирам, извинете, Кирил Петков, този меморандум, защото той дори не може да произнесе определението на документа, което е скандално и страшно за тези, които гледат телевизия, та в този меморандум на Кирил Петков има само едно единствено нещо. Предлагаме на този, когото арестувахме преди година и половина, половината държава под формата на регулатори. За да останем на власт, ние предлагаме на този, когото отидахме да го арестуваме пред внуците му, половината от регулаторите. Знаете каква е мандатността на регулаторите и знаете, че тези регулатори не се вълнуват от това. Ще има ли избори, какво ще бъде правителството, кои партии управляват. И са независими органи. И са независими органи по конституция, но тук нарушаваме конституцията, офертирайки достатъчно зависими хора да им дадем възможност да продължим да крадем заедно с тях и да си назначат собственици политически калинки. Вие да видяхте в този меморандум всъщност нещо за хората, как ще развиваме българската икономика, как ще насърчаваме чуждестранните инвестиции, как да извървим пътя наистина да влезем в Шенген, как да видим наистина една реформирана финансова система, която да не допуска повече дефицити, за да може България да влезе в еврозона. Не. Вие виждате една баница с късмети, която се предлага на тезгяха, за да може да удовлетворят кого? Бойко Борисов. Защо Делян Пеевски е разтревожен? Защото офертата е към Бойко Борисов в момента. И вътре започва да назрява една бомба с закъснител, която рано или късно ще избухне. И аз вчера казвам на вашите колеги журналисти. Спрете да слушате глупости по отношение на това, кой ще е външен министър и че напрежението е между това, кой ще е министър-председател и кой ще е външен. Проблема е в регулаторите. Казвам ви го от опит, защото аз лично съм присъствал на такива преговори, когато бяхме в коалиция с Кирил Петков и Асен Василев. И ние затова ги свалихме от власт, защото ние не искахме да влизаме в такива договори. Какво ви се каза тогава, споделете, за регулатори? Ще ви споделя, разбира се, пред вас медиите си казваше, че спомнете си, то беше така. Най-добрите да бъдат поставени на масата, заедно да обсъждаме кандидатурите на надпартийни личности и експерти и най-добрия да победи и да оглави конкретния регулатор. Когато ходех на коалиционните съвети, същите тия стояха извън медиите
и казваха, абе сега тук ние ви предлагаме, вие ще вземете това, БСП ще вземат онова, съгласни ли сте? Ние, разбира се, казахме, че не сме съгласни, наред с другите политики излезахме и свалихме, което беше най-резонното виждаме, в случая. Да, виждаме в момента, че всъщност ябълката на раздора, която се така появи около външно министерство, вече се измества към регулаторите. Чухме го и днес от Борисов. Вчера го чухме също по отношение на категоричното не на ГЕРБ спрямо този меморандум на ППДБ. Искам обаче да влезем още по-в детайли по отношение на хипотеза, защото в момента говорим за хипотеза предсрочни парламентарни избори, която обаче вече се допуска от политиците. Ако погледнем последната социология на тренд, плащам се за нея от преди 3 седмици, ГЕРБ са на първо място с малко над 24%. ППДБ са малко над 17%. Възраждане 14,6%. ДПС 13,8%. БСП 9,6%. Има такъв народ 4,8%. И тук въпросът ми не е към резултата, който ви дава социологията на вас като партия, а по-скоро как си представяте конфигурацията от една такава подредба при евентуални следващи предсрочни парламентарни избори. Какво по-различно може да се роди като сглобка? Прекалено динамична е ситуацията в момента и това трябва да го признаем чисто в публичното пространство. Аз няма да бъде коректно да коментирам конкретни социологически агенции, защото... Не ги коментирайте. Има телевизия какво може да се получи по-различно след едни предсрочни парламентарни избори? Защото сте чували и вие, сигурна съм, че хубаво ще дойдат предсрочни парламентарни избори, ама какво от това, като ще получим още от същото? Понеже вие цитирате конкретна агенция, аз за това ви казвам, не е коректно да я коментирам, не е ли... други като не агенции, защото аз съм засегната страна под някаква форма като част от парламентарна група и мога да ви уверя, че повечето резултати на такива агенции са спрямо тези, които ги поръчват и да не влизаме в кръговете, кой откъде поръчва. Така да, ама резултатите от изборите показват в действителност една такава подредба, ако трябва да сме честни, от последните месеци. След толкова отвратителни неща, които наблюдаваме ежедневно, то стана тенденция. Всеки ден излизат тези, които трябва да управляват държавата. Те сами се нарекоха сглобка, не коалиция. Единият стои в скута на другия, третия е обиден, че не е получил част от баница. Това отвръщава хората. И ви уверявам, че колкото по-дълго продължи това, толкова по-различни ще бъдат реалните проценти след едни избори. Аз ви уверявам в едно. Не мога да коментирам подредбата на политическите партии. Но хората ще излезат само единствено с наказателен вот и ще пратят в историята такива, като продължаваме промяната. Мога да се обзаложа днес с вас на тази дата и ще видим, живот и здраве, когато и да се изборите, какви ще бъдат резултати. Добре. Как ще бъде подреден следващия парламент, не мога да коментирам. Мога да ви уверя в едно. Има такъв народ, ще бъде в следващия парламент много по-сериозно представен и ще бъде много по-сериозна алтернатива за едно следващо управление от продължаваме промяната, които всъщност ме съмнява дали ще успеят да влязат в тази битка. Господин Балабанов, моля ви на финала, само ми кажете, има ли формация в момента в българския парламент, която има такъв народ, би могла, не искам категоричност от вас, а допускате и би могла да бъде припозната от вас като партньор в евентуално управление? Ние още в началото на 49-я парламент и аз и друг път с вас в интервюто съм ви го казвал, в тази тежка политическа среда, която е фрагментирана и няма реална партия, която да има много сериозно мнозинство в момента, а и видяхте, че минаха 5 избора до момента и хората отново пращат фрагментиране партии в парламент. Изходът беше един максимално обединено мнозинство, което да излъчи експертно правителство, равно отдалечено от всякакви политически формации. Не да ми говорят, продължаваме в промяната за експерти по регулатори, а си назначават ярки партийни лица. Давам ви за пример Андрей Гюров, който е подуправител на БНБ. Да, беше им председател на парламентарната група. И Борисов го даде сутринта този пример, да. Борисов пък си пращат Десислава Атанасова в Конституционен съд, което е абсурдно. Тоест, ние бяхме за друго. Вашата визия е експертен кабинет. Извинявайте, че ви прекъсвам, но ни свърши времето и за това експертен давам динамика. Експертен кабинет, който е равно отдалечен от политическите партии с конкретни задачи за конкретен срок от време, за
за да може България да върви в дадена посока. Но разбрах. Това се надявам да стане след едни нови избори, колкото по-бързо дойдат те, за да може обществото да реши и да изпрати необходимите политици в следващото Народно събрание. Добре. Благодаря ви, господин Балабанов. И понеже е време и ние допуснем на нашите зрители точно какви бяха изявленията на Делян Пеевски по отношение на сюжета, който разказахте в началото на нашия разговор за скута, за конституционните промени, за подкрепата, която е искана. Ето настъпи този момент да чуем в детайли какво точно се развива като сюжетна линия този път от говорителя и председателя на парламентарната група на ДПС в кулоарите на парламент. Аз ви благодаря за този разговор. Успешен работен ден. Да чуем Делян Пеевски. Лично аз отказах на Христо Иванов делкането, което той ми предложи в моя кабинет. Кога? Тук в моя кабинет. Делкането на три или какво? Не на три. Делкането да бъде сигурен. Как ще се избере Висшия прокурорски съвет, за да бъде избран от така му Андрей Акулов, от неговия антикорупционен фонд за главен прокурор. И за заглавен прокурор Сава Петров. Лично се да за думите си Христо Иванов и олигарсите зад него искат да вземат прокуратурата. Това е истината. Битката е за компи и за прокуратурата, колеги. Олигархията иска да овладее държавата. Нищо повече не се случва. Разбрах го точно преди. Моля, чакайте да се изкажа. Значи това се случи. Имаше добри разговори за Конституцията. Как всичко ще е прозрачно. Как ще бъде Венецианската комисия, каза, кои регулатори да бъдат със 160 гласа. Но Христо Иванов излъга, като каза да не ги слагаме регулаторите, да уредиме само в Конституцията, че може да има регулатори, които да се реши друго мнозинство с законови актове, не с Конституцията, което не се случва в момента. Логично е, когато има определени парламентарни групи, управляващи, опозиция, подкрепящи, регулаторите да бъдат регулатори да бъдат на цялата държава, а не да бъдат делнати 50 на 50 и да спрат приказките вече. Как ГЕРБ с ДПС? ДПС това де. Кое е лошото на ДПС? 9 месеца, че Христо Иванов пи мазно турско кафе в моя кабинет и седеше в скута ми, докато се случи Конституцията и всичките ми идваха час през час, докато направиме промените, които са важни за България и ние ги направихме за хората. Сега ще ми казва днес в интервю за Дневник, че отново ще извади темата ДПС. Коя бе, Христо, приятелю мой? Темата е, че ДПС е най-национално отговорната партия и крепи това правителство 9 месеца. И ако нас нямаше, нямаше да го има. Маските трябва да паднат, Христо. Искам да го знаеш, приятелю мой. Всичко свърши. Вие сте ми ясни. Благодаря ви. Не знам как да коментирам думите на Делян Пеевски. Очевидно се изостря още повече тона и подкрепата на ДПС към правителството сякаш отстъпва, правят се крачки назад. Дали това още по-усилено ни води към предсрочни парламентарни избори? Тепърва ще видим. Очаквайте, уважаеми зрители, Явор Божанков от Продължаваме промяната Демократична България, когато ще помоля да коментира и тези думи на Делян Пеевски и отказа категорични от страна на ГЕРБ СДС да подпишат този мемор. Въпроси към Продължаваме промяната Демократична България. Техните лидери, по моя информация от колегите, все още никой не е правил изявление в кулоарите на парламента пред колегите. Така че ще бъде интересен наистина ден. Останете с нас, новините сега.